Терапия подсилваща бляска и интензивно подхранване. Тахе, България. Измиваме косата с хидратиращ шампуан Gold Protein Volume. Изплакваме и отстраняваме около 80% от излишната вода. Разклащаме и нанасяме ампула А. Масажираме, докато постигнем кремообразна текстура. Изплакваме. Премахваме излишната влага. Разклащаме и прилагаме ампула Б. Фокусираме се върху най-засегнатите зони. Масажираме, за да разпределим продукта и го сресваме. Не изплакваме и изсушаваме косата. Изпълняваме техники за оформяне с помощта на преса за коса.